Казвам се Тамер Юсинов, от село Бъзън съм. Роден съм тук и съм израснал тук. На 32 години съм. Горд баща на две малки момиченца. Началното си образование го завърших тук, в родното си село Бъзън. След това реших да продължа учението си в Русенското немско училище Фридрих Шилер и реших да замина за Австрия, Виена. И там бях в университета по икономика на Виена. Избрах да уча в чужбина, защото като всеки един млад човек си поставях високи цели пред себе си и исках да ги следвам и да видя на какво съм способен и дали мога да се развия до тази степен, до която съм искал. Образованието беше много полезно за мен. Там изградих много сериозни качества, икономически и за менежиране, които постоянно ги прилагам и тук в ежедневието си. И много от нещата са ми от полза. Зная 4 езика и още няколко, с които мога да се шегувам. С съответно хората, които ги говорят наистина. В чужбина натрупах сериозен опит, който се изразява в дисциплина и в това да се справям с проблемите сам, да не разчитам на никого, а изцяло на себе си. И това беше един вид една казарма за мене. Животът ми в чужбина беше прекрасен. Аз живеех в центъра на Виена и, както знаете, и самия град се намира в центъра на Европа и можех спокойно да обикалям и съседни държави, и градовете в Австрия са много красиви. И просто за един млад човек мисля, че е много хубаво място за живеене. И там е пълно с новости и позитивни хора също. В Виена живях 7 години. Най-важните уроци за мен бяха самодисциплината и да се държа като възрастен човек, защото все пак, като отидох там, бях все още дете, а се върнах като мъж. И там самата ситуация ме изгради според мен като човек. Там имах много приятели, имах среда. Това, което ми липсва, което го имах там, а тук го нямам, е може би безгрижието на онова време, когато мислех за дребни неща, за това какво ще се случи утре. А тук вече съм длъжен заради семейството си и заради бъдещето на децата ми, нали, да гледам напред във времето в дългосрочен план. През 2018 година решихме да започнем семейен бизнес в родното ни село и тогава семейството ми имаше нужда от мен, като човек с енергия и идеи. Аз реших да се прибера и да им помагам с максимума, който мога. И според мен това се оказа добро решение за развитието ни. В България се занимавам с млекопреработване. Пласирам нашето фермерско сирене и плюс това съм и земеделски производител и овцевът. Моите родители от дълги години са собственици на кравеферма и аз съм израснал още от дете между животните, но е било инвестирано в моето образование и развитие, за да стана сега това, което съм. И не е било на всяка цена за мен да стана и аз животновът, но живота така се завъртя по един или друг начин и аз се озовах точно в тази ситуация фермер и човек, който се занимава с фермерски продукти. Имаме над 100 крави и приплоди, над 200 овце. Дневно добиваме около половин тон мляко, което предимно го използваме за производството на сирене. И една част, която можем да пласираме и така.
Честно казано, не бях много в час с всички тези професии, така да кажа, но с течение на времето се оказа, че го нося и аз в себе си, като обич към животните и това чувство, отговорност да се грижиш за живи същества. Денят ми в Виена голяма част минаваше в учене. Рано ставах и с метрото се придвижвах до университета. Там студентите учат в библиотека, а когато се налагаше, отивах и на работа да работя. В Бъзън всичко започва рязко в 6 часа и динамика пълна до като свърши работата за деня. Няма отказване, докато свършим. Почвам с подготовката за правенето на сиренето. Когато приключа с сиренето, преминавам при животните. Там с каквото мога да помогна. След това трябва да пласирам стоката. Иска ми се условията за земеделие в България да са също като в Австрия. Но това все пак е в нашите ръце. Трябва всеки по-малко като допринесе с нещо. Мисля, че ще имаме успех и ще ги настигнем един ден. В Австрия самите хора бяха много педантични и като цяло имаше ред и дисциплина повече. Това и тук го има, но на моменти се губи и като цяло това е нещо, което искам и бих го привнесъл и тук в България. Тук примерно има много ситуации, когато има оговорка за следващия ден, понякога тя отпада последния момент или въобще не се състои. Предполагам, че не съм единствен, който е попадал на такава ситуация. Когато се върнах за постоянно, нашето село винаги си е красиво, но ми липсваха приятелите. Голяма част от тях също бяха решили като мен да заминат за чужбина, за да си изкарват препитанието. Те ми липсваха основно. Аз, когато тръгвах от тук, от погледа на един младеж, Бъзън изглеждаше като едно малко селце, където няма чак толкова много развлечения и забавления, но връщайки се, вече се прибирах при семейството си, при близките ми и самата стойност на мястото беше много по-висока за мен и безценно. Какво бих искал да променя в родното ми място? Може би бих искал да се върнат всички хора от чужбина и да има препитание за всички, селото да процъфтява и да процъфтява още повече. Училището отново да функционира, да има мероприятия за млади и за стари. Като цяло аз не мога да се оплача от тази гледна точка за нашето село. Моето си е най-хубаво село. Смятам, че България е добро място за живеене. И това всеки човек може сам да си го постигне с труд и без много оплакване и действия в правилната посока. Нито за миг не съм съжалявал, че се върнах в България. И хората, и самото място ме кара да се чувствам пълноценен и на правилното място. И не съжалявам. Много съм доволен от избора си даже. След 10 години се виждам като един човек, който има повече свободно време и за семейството си, и за себе си съответно. И човек, който има възможност да ходи и да посещава различни дестинации. Избирам България, защото много ми е дала, а сега
с каквото мога, аз трябва да й давам. Това със отиването в чужбина е личен избор, според мен. Трябва човек да отиде, да види и след като е придобил нужния опит, може винаги да се върне, както съм направил аз, и да си следва мечтите. Нищо не е пречка пред човека, който има мечти. Аз имам мечти, разбира се, и в бизнеса, и за децата ми, за семейството ми. Всичко постоянно мечтая. Всичко около мен са мечти.